Хайде да си направим вечерната ми рутина. Когато ви попитах преди няколко дни дали бихте искали да ви споделя за моята вечерна рутина, тъй като ще се радвам да споделя, но бих искала да има отзвук, да има и обратна връзка и да знам, че и бихте го гледали. Не очаквах толкова много хора да имате желание и да имате интерес към моята вечерна рутина и най-вече йога упражненията, които изпълнявам всяка вечер вече от 2 години насам. Така че опит имам цялото право да имам самочувствието да го направя и най-вече да ви споделя през тези 2 години кои упражнения наистина работеха за мен и съм доволна от тях. Да, първо ще си сложа много любимата котелънция хареса в 7-Eleven. Той има тук всякакви, обаче тази точно много ми хареса. И ще си защипям леко косата, за да не ни пречи. Първо искам да кажа какви продукти използвам за лицето си. Гледам да не използвам прекалено много козметика за лицето си, защото просто наистина за мен няма нужда това нещо и вярвам, че е нужна една елементарна, прекрасна грижа за лицето и възможно най-натуралните продукти, които можем да си позволим да му дадем. Но по възможност да не са химикали, използвам рициново масло. Това е от България. По принцип си купувам едно специално от аптеките и във всяка една дрогерия в Лондон. Рициново масло, Castor Oil. Навлажняваме малко лицето си. Ако сте тук, що сте се измили и изкъпали, просто съвсем малко го подсушете, да не е изцяло сухо. И след това слагаме 1-2 капки от рициновото масло. Гледайте да не е прекалено много, защото е тежко за кожата, да не затваря пори, да не се появяват пъпки и така нататък. Но това е наистина нещо натурално и не би трябвало да ви е лошо и да ви зле на кожата. След като го нанесем, тъй като аз вече си направих йогата за лице и както можете да видите, лицето ми, знам дали се вижда, е хидратирано. Първото упражнение, което обичам да правя е за тази част, тук междувеждието. Много е важно, когато правим тези упражнения, да сме много нежни към лицето си, да не проявяваме никаква грубост или агресия, просто с съвсем нежни, леки движения. Много е важно тук да няма пропускане. Така. Но едно от най-хубавите упражнения сега бих ви дала за тази подпухналост на очите. Но така първо, ето толкова е лесно, ето тук тази част леко я масажираме, вътрешната и след това продължаваме в тази част и с едната ръка леко придърпваме крайчицата на долният край на окото, а с другата съвсем нежно издърпваме и продължаваме така около 10 пъти и издърпваме нагоре по съвсем най-нежният начин. Около 5, 6, 7, 10 пъти издърпваме и нежно. Можете да видите. Аз тъй като вече направих йогата за лице и как хубаво е поне 7 до 10 пъти така да го направим. Това издърпваме нагоре. Много голяма разлика просто. Знаете ли, че най-голямото напрежение, което събираме през деня, всъщност е под скулите ето тук. Така че толкова хубаво е така просто да хванем това напрежение ето така и надолу. Хоп. Точно така. Също тук в тази част. Това е най-неизползвания мускул и е много хубаво да го масажираме. Това е моето любимите упражнения. Ето тук скулите, хоп, надолу. Съвсем леко, пак казвам, без много сила, без много напрягане на тялото, на лицето и на кожата. Едно от най-важните за мен упражнения, които всъщност подпомагат за лифния възел и подпухналост, ето тази част да масажираме до носа към слепоочието. Ето така, все едно свирим на музикален инструмент. Така изглежда, предполагам. Но да, ето по този начин. Това го правя от 1 месец насам. Честно казано съм много доволна от ефекта, който ми дава като усещане. Придава един свеж вид около очите ми. Ъгълчето под очите. Усмихваме се и издърпваме към скалпа. И така, обичам да правя ето тук при усмивката. Винаги може да се получи 10 пъти. По-бързичко така казвам сега. Тук към скулата издърпваме. Това е също 10 пъти. Е страхотно за скулите, за по-опънат вид, точно при скулите. Най-любимите ми искам да ви призова хора да се грижите за тялото си, да се грижите за това прекрасно тяло, което ние не осъзнавайки много често с действията си го пренебрегваме, а то въпреки това всеки ден прави така, че да се бъдем живи и здрави, да работи за най-висшето ни благо. Грижете се дори с най-малките си стъпки и бъдете нежни към себе си. Обичам.